това видео ще ви покажа една много голяма част от моето ежедневие, през какво преминавам докато пиша и създавам една идея, която просто ми хрумна някога през 23-та година, но така и не я завърших, така и не я започнах. Много неща се случиха. В момента, в който реших да събера абсолютно всичките си цитати, които някога съм писала и да ги обедина в една история, защото е доста хаотичен процесът и затова и давам това разяснение, просто защото наистина искам идеята ми да бъде направена по най-добрият начин, на който съм способна, и идеята ми да събера всичките цитати, да ги обедина в една история, която има начало и край, е доста сложно. Преминаха през много трансформации моите идеи, дали да е едната книга, дали да е втората. Като чуете книга 1, книга 2, книга 3, това реално са части 1, части 2, части 3, защото през годините много пъти съм почвала да пиша и съм спирала и аз съм ги разделила на етапи, затова са и няколко части. Миналата година през лятото завърших своята първа част и затова тя беше и първата ми книга. Казах, че ще участвам с нея в едно състезание и го направих. Заради това и в този видеодневник те ги наричам книги, защото никога не са били части. В по-късен етап аз реших да ги обединя всичките заедно и да станат една обща книга, защото през 25-та година нещата коренно се промениха и от това къде се насочва самата история, на къде искам да отиде, и в днешна дата все още не е готова поради много причини и този видеодневник закъснях с неговото качване, защото останах без лаптоп, имах няколко месеца подред изключително много проблеми с стария си лаптоп, изтриваше ми файлове, не можех да пиша, не можех да редактирам, просто той не функционираше изобщо правилно и за съжаление оттам нещата много се забавиха. Заради това качвам този видеодневник с закъснение. Трябваше преди него да има няколко подобни и през периода на NaNoWriMo, който е през ноември месец, но за съжаление този влог изчезна. Беше много, много хубав, много интересен и със сигурност много полезен, но това са кадрите, които ми останаха през последната година, година и малко. Има и дати, нарочно ги запазих, просто за да видите, че когато създавате нещо, не е толкова лесно и процесът не е толкова бърз, колкото понякога ни се иска. Надявам се да ви бъде полезно и ако искате още подобни такива видеа, напишете ми нещо в коментарите. Ще съм ви изключително благодарна. Надявам се то да ви вдъхне малко увереност и така позитивни емоции през какво е преминала моята книга и трансформация. Това е само първият видеодневник. Ще има, може би, още един или два, не съм сигурна, просто защото така и не успях да я завърша. В момента съм в друг етап от живота си и нямам това време да я завърша. Когато имах, лаптопа реши да не функционира. Така че оставям ви и надявам се да се насладите на тези кадри. Здравейте, това е моят първи видеодневник за моята книга. Какво ще видите в този видеодневник, нямам си на представа. Имам някаква щура идея да намеря абсолютно всичко, което съм написала през годините и тази идея да оживее, но пък и трябва и да пиша, да сгубя всичко и ще е много хаотично, защото най-вече съм водена от своите емоции и чувства. Това е процесът, когато пишеш. Наистина ще е изключително хаотичен, неясен, неточен, но се надявам да ви бъде интересен, защото може би и полезен, ако се занимавате с някакво творчество. Така да ви окуража, че не сте сами в този хаос, но наистина се надявам да ви бъде поне интересен през какви промени и етапи е преминала моята книга и трансформация. Няколко дни по-късно е и се мъча да влезна в стария си телефон, който е Samsung S7
Не мога да си влезна, мъча се, защото там имам изключително много записки. Всичко започна още от предишния ми телефон, който беше Samsung Galaxy S2, мисля, че, или просто не помня, в смисъл не помня вече. Имам страшно много записки. Пробвах на майка ми телефона, пробвах каквото и да било, но просто Gmail-ът ми е свързан с телефонния номер, който ми е старият и не мога, и много, много, много ме е яд. И сега ще чакаме да се свържа, въпреки че аз имам голям напредък, но няма да издавам. И наистина се надявам да влезна и да си събера абсолютно всичко. Лека по лека съм започнала много добре. Търси една малка тетрадчица. Буквално е много малка и в нея също съм писала адски много. Нея вече я търся от няколко месеца, но понеже няколко пъти се месихме през последната една година и не съм сигурна точно къде е из багажа ми, който дори още не е оправен напълно, но това е друга тема. Надявам се да успея и да събера всичко. Много часове по-късно е, но аз съм готова и мисля, че вече тотално приключих с намирането на цитати, събирането. Да, все още не съм намерила малката тетрадка, за която ви споменах някъде по-рано в моя дневник, но няма значение, защото аз вече бях ги събрала тия цитати от предишни години, които си ги намерих благодарение на Instagram сторитата и highlight. Не съм сигурна как се наричат, затова сложих край и работя върху кориците на първата книга, което много ми харесва. Имам голям напредък, но все още няма да показвам, просто защото искам да я покажа, когато е напълно готова и през какви вариации е минала. Но съм щастлива, защото вече край. Сложих, подредих до някаква степен цитатите, началото и края и просто съм много, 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 много щастлива. Вече си имаме и корица. Много се радвам за което. Просто се получи невероятно. Наистина не очаквах този резултат. Просто е чудесна. Влюбена съм в нея. Категорична съм, че тя остава. Трябва само да подбера, разбира се, шрифта и как ще позиционирам заглавието и абсолютно всичко останало на корицата, което е доста трудно. Реално корицата ми идва много по-лесно, отколкото шрифта, защото от 3 часа това правя и не се получава толкова лесно. Но, anyways, да се надяваме, че крайният резултат ще си заслужава. Супер много съм уморена, вижда се. Напредъкът ми е точно до толкова, че имам доста стабилно вече начало и стабилен край, непокътнат, подреден, оправен, но тази среда, втори ден просто ме съсипва и не знам как ще я подреда. Надявам се сега, след като се наспах и съм отпочинала, свежа, да се случи, защото имам да редактирам и други неща и просто съм затънала. Затънала съм, бава се и вече време не ми остава за нищо. Надявам се да успея, просто защото вече ми се реве. Не мога да ги подреда. Нямам музата. Е така да се отпусна, за да напиша самата история, да ги съединя. И съм просто уморена. Надявам се да се случи следващите часове точно това. Знам, че казвам само надявам се. Нали, имам напредък, не е като да нямам, но не е напредъка, който ще ме успокои и който исках да има. И се случват нещата доста по-бавно, не толкова бързо, колкото мислех, че ще се случат. Как да кажа, че си усложнявам много живота, понеже две книги тотално различни ги преплитам под някаква форма. Даже не знам под каква форма, за да мога да обясна. В момента трябва да измисля и име на книгата, на другата, за да може единият цитат да ми се казва, защото всички цитати имат заглавие и име. И сега трябва да измисля име, което име не мога да измисля на тази книга цели 8 години. Просто чудесно.
чудесно. В смисъл, никога не правя нещата да са ми лесни, сама си усложнявам живота по 10. По 10. Аз съм до никъде, 2 часа по-късно е. Направих нещо, където никога не съм имала смелостта. Може би ще го променя или ще го става точно така, както го написах, защото намеквам за някои неща, за самотата, за това как всеки преминава през трудни моменти. И на всеки те се отразяват по различен начин и върху психиката и остават отпечатъци, които тежат и са тежки за много хора по различен начин. И затова казвам, че в моите социални мрежи всеки може да се свърже с мене за подкрепа. Обърках се тотално. Тотално от идеята си, всичко се промени, но искам да остава такъв край, какъвто съм го написала. Да мине така през лека редакция, не през промяна. Защото става въпрос за чувства и емоции и понякога те ни контролират, подвластни сме на тях и ни карат да правим неща, които може би не ни се иска и не бихме. Така че да, бих запазила краят, въпреки че се промени идеята, но пък запазвам смисълът, с който съм започнала. Объркана съм, подвластна съм в момента на своите чувства и емоции, но пък много се радвам. Колко смела съм. Винаги съм била смела да пиша и да бъда откровена, въпреки че после съм триела тези неща, докато днешна дата не го правя. И ако имам възможността някой ден да издам тази книга, бих запазила нещата такива каквито са. И може би още в самото начало, неосъзнато, аз съм започнала така доста по-психологически, отколкото поетично и да бъде поезия самата книга, но несъзнателно, доста несъзнателно и много се радвам, изключително много. Втората нямам никаква идея за нея, третата тя си е написана вече, готова е. Може би като за първоначална идея, третата най-пасва за първа книга, но ще си остава всичко по хронологичен ред. Защото живота не е подреден и е един пълен хаос и се вълнувам. Вълнувам се така да видя реакции, да видя наистина гледната точка на хора, които ще тръгнат да дадат пари за нещо такова и да видя оценката им, реална оценка, защото в социалните мрежи често се сблъскваме с много нереалистични представи и оценки. 3 през нощта е и аз дадох старт и на третата поредица. Просто съм изумена от себе си и това понякога колко неща правя едновременно, но така или иначе съм тръгнала да събирам всичките си цитати и това е мини поредица от поезия. Тя ще е доста по-различна от първата и втората част, но просто се радвам изключително много, защото давам старт и на нея в момента, въпреки че отдавна съм дала старт на първите 2. Не съм сигурна за него, имам няколко вариации, но за сега съм си го оставила това. Със сигурност ще го променя. Имам много време, докато стигна до редакция, но за сега просто напредъкът ми е невероятен и съм много щастлива. Сега ще ви покажа как съдат и трите кориси една до друга. Наистина не съм очаквала да се получат толкова добре една до друга и много се радвам, като тук имам и грешка и със сигурност името няма да е такова. Не сте готови за това, нито аз самата бях, нямах ни най-малка представа каква ще е моята трета корица. Знаех, че фона искам да е сив. Просто се получи благодарение на Procreative, защото си играх с настройките и фоновете и реално третата ми корица се превърна в моята първа готова корица.
но щом видях готовия резултат, просто си казах, това ще е. Няма начин да не е това. Това ще е, въпреки не ме интересува какво ще се случи. Това ще е моята трета корица, но аз оставам без първа корица. И тук вече идва момента, ама какво ще правя. На страхотната идея да си запаза и двете корици. Не мога да опиша как се чувствам. През последната една седмица, почти 10 дена са, преминавам през страхотни етапи и ето ни тук с книга 4. Днес денът е много крив за мен, много позитивен като цяло, продуктивен. Изписах си и си излях страшно много чувства и емоции. От 17.04 официално стартирах книга номер 4. Стана съвсем случайно и реално днес официално е 2:02 и датата е 24.04. Точно една седмица. Както и да е. И стартирах този проект. Просто си бях изляла чувствата и не мислих, че това ще доведе до книга 4. Имах го като идея. Заглавие нямам, но историята е напълно по-различна от предходните книги, а самата идея, цел, абсолютно всичко. Аз още не съм завършила книга 1, но аз казах, че правя всичко отзад напред. И ето ни тук с книга 4. Този път съм си записала дати, часове, абсолютно всичко. Как да кажа, че не искам изобщо това някога да стига на бял свят и също време толкова много искам, защото е нещо, което е много така осъзнато, провокирано, потърсено. Нещо, което ето, може би дойде като урок на този етап, в тази ми възраст, по този начин, като някакво изпитание. Честно казано, въобще не знам дали ще... Не знам, но много се радвам. И ето ни, стартирахме нов проект. Толкова е хубаво някой да оцени думите ти, чувствата ти и емоциите ти, просто защото с мен се свърза една много стара позната. Заедно учихме буквално, когато аз бях на 12 години и това беше първият човек, който някога се е допирал до мои бележки, които съм писала. Тогава не реагирах много окей, но в днешна дата това момиче не за първи път ми пише и това, което ми писа, беше нали, коя е книгата, може ли да ми дадеш или цитат от филм. Както казах, преминавам през някакви емоции и етапи. И аз си казах, нали, това аз съм го писала и просто така ми дойде. На момента валеше всичко и не е нищо, кой знае какво, но може би аз не го оценявам като нещо, кой знае какво. Рядко оценявам работата си и я подценявам абсолютно винаги. Доста неуверена съм, особено, щом става въпрос за писане. Там направо съм мега критична, изключително критична и в момента толкова се радвам и някакси ми оправи настроението, просто защото тя, нали, вика, мега добри са, пресви си, щом аз ти пиша, нали, коя е книгата и какво е, що е, давай, не се отказвай, издай ги, не се притеснявай. И това е толкова хубаво, толкова приятно ми стана, защото съм в един преходен период, дали въобще да продължавам с проекта, дали да стартирам четвърта част и съм толкова объркана. В такъв момент съм, че наистина не знам на къде да тръгна, как да постъпва.
въпреки думите и всичко, това не е първият човек, който през годините ми пита, нали, откъде е този цитат, откъде са тези думи, изречения или каквото и да било, откъде е тази поезия, много ми харесва, от коя книга е. И това толкова ме радва и също време понякога съм толкова неуверена. Пиша, защото обичам. Не съм мислила, че някога ще ги издам. Вода си дневници просто за мен самата, през какви етапи минавам и през какво минавам. И толкова се радвам, защото процесът е просто вау. И сега съм толкова по-откровена и свободна да публикувам нещата в социалните си мрежи, не от просто някаква страничка. Моите лични Instagram профили, Facebook и TikTok. И толкова се радвам, че имам обратна връзка от хората. Минаха точно 13 дни, откакто започнах да пиша 4-та част и просто съм изумена колко много написах, колко много работа имам и колко много трябва да редактирам. Сега ще започна с това да я подреждам и да намествам всичко както си е. Има някои неща, където ще са доста сложни да ги наместя и да ги подреда, но въпреки всичко съм си казала, че ще го направя. Този път е доста по-лесно, защото съм си писала и часове, и дати. Все още не съм сигурна дали ако издавам книгата ще ги има. Причините са много, но не съм сигурна. Като си има предвид, че това правя в предходните, може би по-скоро този път не, все още не съм сигурна, но въпреки всичко просто много се радвам и може би трябва да започна да си казвам, че ще ги издам. Предстоят ми някакви много нови проекти. Гледаха ми и на кафе, и на Таро, така че се надявам да са свързани точно с това. Просто никога не съм вярвала, че някога аз ще напиша една книга, а камо ли почти 5. Почти са 5. Буквално са 5. Това е 4-та част, а другите са от поредица. Много е готино да направиш нещо такова. На другия ден сме, просто вчера не успях да ги събера. Просто толкова ми се спеше, че не знаех къде се намирам. И така, не ги събрах, сега ги събирам и ги подреждам. Уж бяха по-подредени, отколкото си мислех, само че уж толкова са пак разбъркани, че не е истина. Не е толкова лесно да ги подреда и събера, въпреки че този път има и часове, и дати. Пак е една какафония и ми е объркващо, но ще ги събера и подреда и този път е много по-добре от предходните пъти, които все още не съм организирала и събрала. Но както казах, при мен всичко е отзад напред. Може би 4-та книга ще е по-готова от 1-ва. Просто така се случиха нещата. Аз не съм го искала. Те просто така си се случиха. По-дълго, отколкото си предполагах, почти 8000 думи, без редакция, без нищо.